Привет във втората част на видеоуроците за работа с LibreOffice на системи за бизнеса. В нея ще ви представя различните формати на документите, с които LibreOffice работи. Форматите на документите са набор от стандартизирани правила, които се записват в информацията на файла. Те указват кое софтуерно приложение от вашия компютър да отвори въпросния файл и как да бъде разчетена информацията вътре. Не забравяйте, че за компютъра информацията във всички файлове е съставена от нули и единици. Как ще бъдат интерпретирани тези нули и единици зависи от формата на файла. Основните файл формати, които циркулират в бизнес средата като документи и таблици, са PDF, Doc, XLS и RTF. С изключение на PDF формата, който от 2008 година насам е свободен за ползване, другите три формата са собственост на Microsoft, което е причина да са залегнали в софтуерните пакети за обработка на документи и таблици на Microsoft. Разработчиците на LibreOffice са се постарали работата с различни документи да не е ограничена от правата върху самия формат. И затова LibreOffice поддържа работа с всички тези формати, както и допълнителни формати, които са с публични права. Ако желаете да запазите файловете, с които работите в точно определен формат, вие може да направите това от функцията на LibreOffice съхраняване като. От менюто Файл избирате функцията съхраняване като и от падащото меню може да изберете от редица текстови формати. LibreOffice Writer ви позволява да съхранявате текстовите си документи в форматите на Microsoft Word, .doc, .docx или отворените формати като ODT и .uot. Форматите като HTML служат за запазването на веб страници. Често пъти в работното ежедневие ние нямаме избор във формата на файловете, с които трябва да работим, както за пример съм взел декларация от интернет сайта на Сметната палата на Република България. За да попълните декларацията, не е нужно да използвате същия тип Office пакет, който са използвали при нейното създаване. LibreOffice може да работи с документи, създадени с друг Office пакети, дори когато те съдържат сложна информация като макроси в електронна таблица. Но макросите са тема на предстоящи видеоуроци, показващи функционалността на LibreOffice Calc. Системи за бизнеса, застанали на раменете на Велик